тази победа с следващите важни мачове. Имате мач с Лудогорец, мач за Купа, после това градски дерби. Ами надявам се, сега трябва да отидем според мен с по-голямо самочувствие за мача с Лудогорец в Разград. И колко може ще направим, дай Боже да бие, но мисля, че точката ще е добре за нас. Прекъсна тази нова серия, 4 мача без победа. На какво се дължи добрата игра днес и победа? Еми може да аз ви казах, ние много добър колектив. Днес излезнахме, играхме мъжките, поздравям целия отбор. Видях, че като играем всички един за другия и няма проблеми, като играем за другия. Успех! Благодаря!